вода. От чилийската поетеса Габриела Мистрал, носител на Нобелова награда за литература. Първата латиноамериканка получила тази награда. В земите детски искам да се върна, при белите води ме отведете, сред пазбищата ширни да старея, легенди на реката да разказвам. Да имам аз една чешма за майка и в пладнята да тръгвам да я диря, и в стомните да слиза от скалата вода резлива, сладка и тръпчива. Дъха ми да надвива и сковава водата упорита и студена, да ми разбива чашата и сладка като я пия, да ме подмладява. Химн на дървото. Габриела Мистрал. Побрати ме дърво, дълбоко в пръста забил ногте кафяви и в жажда по небе високо разведрено чело възправил. Как да разкрия, научи ме, на битието в лаката влиянието неизтощимо на своята душа богата. Дърво, създател благ и вещ, на плодове с дъх тъмянен, на дървесина застроеж, на вятъра благоуханен и стряхата на листа свеж, на соковете благовонни и чудодейната смола, изпълнено с ръце от клони и сладко пеещи гърла. Стори ме като тебе щедра, тъй плодовита аз да стана, че със сърце и мисъл ведра света да мога да обхвана. И нека никое усилие ме никога не уморява, и нека моето изобилие се лее без да намалява. Дърво, ти си било от веки отроба кротка на жена и всяко глонче в гнездо леко люлее рожбица една. Дари ме с листи гъсти, тежки, за да склоня тъй мълчешком, унес, що в леса човешки клон не намериха за дом. Дърво, изпълнено с обилни богатства, с вечна мощ дърво, възправено като закрилник на всяко слабо същество. Стори във всяко състояние, детинство, старост, гнет, суров, душата ми да грей и храни във всички същества любов. Писмо. Веселин Ханчев. За твоето тихо идване, което все още в мен отеква като гръм, за даденото и назад не взето, за прошката, че с теб съм и не съм, за думите понякога спестени, за ласките, които не спести, за силата, която вля у мене, когато беше най-безсилна ти, за той, че бе на мое име кръстен и твоя лош и твоя хубав час, на твоя малък пръст наместо пръстен, горещите си устни слагам аз. Веселин Ханчев. Кой умира? Умира бавно този, който не пътува, който не чете и не слуша музика, който не открива очарование в себе си. Умира бавно този, който разрушава себелюбието си, който отказва помощта, който не търси разнообразие. Умира бавно този, който се превръща в роб на навика, минавайки всеки ден по същите пътеки, които не рискува да се облече в различен цвят и не разговаря с непознати. Умира бавно този, който бяга от страстта и водовъртежа на чувствата, които връщат блясъка в очите и спасяват тъжните сърца. Умира бавно този, който не променя живота си, когато е недоволен от работата или любовта си, който не рискува сигурността за неизвестното, за да преследва една мечта, който не се решава поне веднъж живота си да избяга от мъдрите съвети. Не умирай бавно, живей днес, рискувай днес, действай днес, не се оставяй да умираш бавно, не забравяй да бъдеш щастлив. Пабло Неруда. Тя е всичко. Тя е в грешния пулс на сърцето и съня, в който често се давиш. Тя е глътката от питието, първо сладка, но после вгорчава. Тя загрява кръвта ти по целзи, надгранично на твоята болка.
причинява фатални последици, да те питам, понасеш ли толкова? И те питам, не смей да увърташ, че не става с проби и грешки. Просто там няма как да не сбъркаш, а пък после боли нечовешки. И не знам, ти понасеш ли толкова? С нея трябва човек да внимава. Тя обаче е електрошокова, спира пулса, а после спасява. Рада Цонева. Просто е. На мен ми стигат простите неща, които Бог на пътя ми е сложил. Паница леща, изворна вода и топла длан студеното ми ложи. Да ме посреща всяка пролет свят, да стъпвам боса върху орна нива. Не искам чудесата ти, о свят, на мен и простотата ми отива. Додето има в къщата ми жар и на гърба си нося топла риза, не ми е нужен пътят за Дакар, ни лувара, ни кулата на Пиза. Нали за първи път проплакваш гол и в балдахин, и в сламена постеля, а след това е просто хляб и сол. И жив човек до теб да ги споделяш. Ники Комедвенска.